Силви, виж. Не. Айде. Не. Моля ти, само за минутка. Не, стига. Айде да влезем. Ще на другата страна. Айде, като ли ти е за първи път в секс шоп. За първи път ми. И ние се някой трябва да има. Не, моля те. Айде. Добър ден. Какво искаш да кажеш, че сексуалният ни живот не върви ли? Не, въобще не... Не, значи не те възбуждам. Не. Значи не те възбуждам. Да. Как да не те възбуждам? Айде, Силви иска да стане малко смешно. Айде ти покажа само се. Айде да си ходим. Видяхме всичко, айде. Силви, айде да си ходим. Силви, моля ти те! Добър ден, добре дошли. Някакъв определен размер ли търсите? Не. Този е страхотен, нали? Използвам такъв от известно време и не е мръднал. Мерц 10 на вибраторите. А пък точно днес имаме 10% отстъпка. Само 75 лева, минус 10% си осигуряват оргазъм за 10 години напред. Страхотно и няма да съжалявате, уверявам ви. Добре, вие всичките ли сте ги изпробвали? И разбира се, нали трябва да дадем компетентна информация на клиентите си. Да. Марти, виж, може пък да пробвам, нали? Трябва, разбира се. Силви, мисля, че и двамата добре знаем, че ти нямаш нужда от такива работи. Да, всъщност да. Може би следващия път. Първо да си довърша... Йоу, мачо. Виж, то скача. Гледай, какви буклуци тука. Тия хора, дето си пазаруват от тук, са абсолютно изперкали. Той сексуалния ми живот сигурно никакъв го няма. Сигурно никакво желание нямат. Да. Ти защо си мислиш, че се съгласих да влезем тук? Да. Марти, ти не мислиш ли, че правим секс по един и същи начин всеки път? Да. Хайде да разнообразим. Да разнообразим? Да. Някоя нова поза. Нова поза? Да измисли някоя нова поза. Ами... Мартине, ти с две жени не е нова поза. Това какво е? Това е масло, което прониква дълбоко в кожата и я загрява, има аромат на диви ягоди и е безвредно, ако попадне в устата. Ами това? А това е талка, който омекотява и посушава кожата, има аромат на мед и канела и е безвредно, ако попадне в устата. Идеално. А това? Това са специални гелове с аромат на прасковка и ягодка и са много приятни на вкус. Да. Това? Това е масажно масло, което засилва усещането. Има аромат на киви и бадеми. И сигурно е безвредно, ако попадне в устата. Идеално. Марти, това не те ли възбужда? Да ме възбужда? Да. Не. Обаче почна да огладнявам. Марти, погледи какви хора има. Може ли такова нещо да измислиш за... Ау! Силви, като заговорихме за перверзии, виж аз какво намерих. Какво ще? Белезнички. Да? А това? Гума за уста. Вау. Знаеш какво мисля да направя? Не. Те заведа вкъщи. Така. Да те сложа на леглото. Ти се облека дрехите. И? Да те заключа с белезниците. Аха. Ти напъхам тази топка в устата, за да млъкнеш. И? Да отида да играя билярд с приятели. Партньорът ви има ли проблем с ерекцията? Моля? Има ли партньорът ви проблем с ерекцията? Глупости, как ви хрумна такова нещо? Защото току-що получихме един нов гел
с който мъжът може да получи 3-4 последователни ерекции. О, не, той няма въобще нужда от такова нещо. Вие значи сте късметлийка. Колко струва този късмет? 30 лева. О, хвала, Марти, виж презервативи. Тук всеки шопа презервативи. Глупи. Виж, тези са различни. Този е с вкус на ябълка. Този е с вкус на шоколад. Има и с на сметана. Дали има крем карамел? Силви, така ще напълнеш. Вярно. Чакай. Госпожице! Стига. Чакай Майтап си прави. Госпожице, извинявайте, знаете ли колко калории има в тези презервативи? Да ви кажа честно, не знам, но ще проверя. Аз само се пошегувах. Стига де. Но това е важен въпрос. Марти, забрави си нещо. Не, а ти? Не. Знаеш какво ще направим? Не. Ще разделим. Да. Всеки си купи това, което си харесва. После пак се срещаме. Да. И на раз, два, три си го показваме. Добре. Айде. Готови? Да. Раз, два, три! Айде да не е честно. Какво е това? Това е възбуждащ газ, невероятен аромат. Ох ти! Това ли ти харесва? Да. А сега моето. Айде. Затвори си очите обаче. Айде. Не, затвори ги. Не. Голямата изненада идва. Айде, че ми е любопитно. Готови. Отварям си очите. Раз, два, три. Невероятен вкус имаш, бе, Мило. Чакай, бе. Ей, смескали се. Буканки, солети, бира. Буканки, солети, семки, бира, хот-дог, моля. Буканки, солети... Тук за мен е един. Силви изящи един хот-дог, на мач сме, това е традиция. Войка. Един крем карамелен хот-дог. Какво? Крем карамелен хот-дог. Една такива нямам. Не. А ти знаеш ли, че и това крем вирче е пълно с неща, които въобще не могат да се продадат? Косми, копита, зъби. Ами то чипс. Пълен с холестерол. А тия хора тук, където си 2 часа, въобще не могат да ги изразходват тия калории. Защо не продават естествени продукти? Сушени сливи, грозде, сокчета и такива неща. А ти що не си стоиш къщи? Не си дошла на матч? Чуло това, какво ми каза? Или крайно време беше. Я му върни хот-дога. Абе, я моля ти се. Какво правиш? Записвам си резултата. Там го пише резултата, бе. Виж се такива големи светещи цифри. 2 на 2. Знам. Знам, ама аз искам всичко да ми е записано, прилежно, да си знам кой колко гол е вкарал, кой колко удара има към вратата, кой колко корнера е изпълнил, пасове, всичко да ми си ми написано. И това ти носи удоволствие. Страхотно се облегчавам. Мила, а ти можеш ли да се облегчаваш и по друг начин? Аре, бе! Какво стана, бе? Мило, ти нали беше тренирал футбол като малък? Да. Защитник ли беше? Да, бе, как позна? Защото ме прекъснато се държиш за читала. Добре, ти ми обеща. Обеща ми 2 седмици на морето заедно. Ама, Силви, в моята работа е немислимо да си взема 2 седмици отпуск наведнъж. Добре, ти мене на ненормална ли ме правиш? Ако искаме да отидем на море за 2 седмици, дори сега трябва да направим резервации. Ама, Силви, разбери, че лятото е най-силния сезон. Тогава сключвам най-много сделки, имам най-много клиенти. Да, това го слушам от 7 години. Сега най-добрият сезон за мен е, тук трябва да останем. Какво искаш да ти кажа? Ти имаме толкова много неща, ти вместо се радваш, мрънкаш за разни глупости. Мрънкам, защото искам да бъда с теб. Това не е нормално. Просто взе да ми писва, разбираш ли? Добре, единственото, което искаме е да бъда с тебе. А тебе непрекъснато те няма или тука, или тука. Добре, обещавам ти, ще отида до службата, ще проверя какво мога да направя и ще си взема 2 седмици отпуск. Обещаваш ли? Да, обещавам. Дай сега целувка. Няма. Дай целувка. Няма. Дай ми целувка. Няма.
Крайно време е нещо да се промени. Ами естествено, виж го той как играе, като балерина. Виж. Не за това. Погледни им екипите, гледай колко са грозни. Какво? Ми приличат на клоуни. И каква е тая кройка? Някакви грамадни цифри написано там. Ужасно. Не е като американския футбол. Там са с едни кори такива, като завоеватели. Абе, ти си... онова е нещо съвсем друго. Някакъв тъп американски футбол. Погледни ги тия на какво приличаш, бе. Погледни им краката, погледни им ръцете, като съчки. О, не искам да слушам повече. Абе, има ли жени менеджери на футболни отбори? Ти нормална ли си, бе? Естествено, че няма. Ти ми личи си. Гледай го това сега, какво се е размахал. Това е съдята. И не се е размахал, а дава знаци на помощите, че има нарушение. Знам, бе. Това писнало ти искаш да си ходиме. Ти всичко си разбирал, бе. Абе, я сядай да гледаш матча. Мартин ме заведе в един секс магазин. Ние си купихме някои неща оттам, де, но... Ама то беше така на майтап. Да. Разбирам. Моля, продължавайте, да. Беше случило друг път. Обаче, така една част от мен, от женското ми, аз винаги искала да влезе в един такъв магазин. Тайната ми градина е искала да посети такъв магазин. Кой е тайна градина? Е, тайната градина, де. Това са фантазиите, желанията на жените, които не споделят с никой. Несподелени сексуални фантазии ли? Ами, да, нещо такова, само че... Садомазохистични фантазии? Да. Оргии? Нещо такова. И никога не сте говорили за това с Мартин? Не. Нито пък с някой друг? С никой, като изключим моята приятелка Лили, братовчетка ми Маргарита, съседката Цеци и... да, с никой друг. Да си ги измисляш. Мартин, според вас какъв е най-големият недостатък на Силвия? Ревността, естествено. О, я стига. Твоята ревност, Силви, извинявай, но е просто отчаиваща. Добре, айде да не започваме отново на тази тема. Всъщност, Силвия, тук е най-подходящото място да говорите за това. Да. Всяка жена, с която аз говоря, за нея е празноглаво същество. Ама не, вие само ако ги бяхте видели, на какво приличат... Добре, не мога ли да имам жена, приятелка? Приятелка, жена, приятелка. Виж сега, жена, с която спиш, се казва любовница. Ето. Вие какво ще кажете за това? Тя непрекъснато ме следи. Обажда ми се по 50 пъти на ден, за да ме следи какво правя. Отваря ми чекмеджетата, отваря ми бележника с задачите за деня. То дори и почтата ми отвори един път, бе. Добре ли това грешка беше? Просто веднъж ти отворих спестовната книжка, защото си помислих, че е моята. А ти от мухата правиш слон. Ох, Боже, извинение. Добре, ти, между другото, с коя си ял суши на 1 април? Тогава Мартин взел моя плюшен Фреди и го пуснал в белината. Добре, аз знам, че не го е направил нарочно. Обаче аз мисля, че ви казах преди това. Тая история се повтаря. Майка ми също, когато бях на 5 годинки, беше взела предишния ми плюшен Фреди, който беше подарък от татко и го беше пуснала в белината. Аз знам, че и тя нарочно не го е направил. Обаче тогава боледувах направо, имах температура и не можех да ходя на детска градина. Силвия, нека не смесваме сега нещата. Тогава сте била дете, сега сте на 30. На 28,5 съм. Добре, на 28,5. Да. Но вижте сега, вие сте зрял човек. Макар и да ви е мъчно за плюшеното мече, това не може да стане причина да отсъствате от работа, нали така? Всъщност може. Може. Наистина ли? Да.
Проблема е, че ти никога не ме слушаш. Ей, това ти е проблема. Да те слушам ли? Че ти изобщо не ми даваш да кажа една думичка. Една. Ти винаги говориш глупости. Аз искам ти да ми говориш за чувствата си. Моля ви, този разговор въобще не е градивен. Вие само се обвинявате взаимно. Ти направи това, ти направи онова. Знаете ли, че местоимението ти е заредено с обвинение? Моля ви сега, нека да започнем разговора отначало, като заместим думата ти с думата аз. Моля, повторете. Аз. Така, Аз. слушам ви. Аз искам да ми говориш по-често. Знам. Обаче не мисля, че ти... Аз. Аз! Не мисля, че аз ще бъда изслушан. Съжалявам. Обаче аз никога не ти отнемам думата. Виж, Силви, аз обаче не съм някой тапак, дет не разбира. Не, но мисля, че аз съм правата. И аз не съм тапачка. А пък аз вече не издържам. Ясно ли ти е? Ясно. Да спрем до тук. От това май няма полза. Сетих се нещо. Дали да не използваме местоименията тя и той? Проблемът на той, на Мартин, е, че не иска да си купуваме къща. Не, Силви. Не, че не искам собствена къща, но не искам къща в крайните квартали. Ако искаме да имаме деца, ще е много по-сигурно да имаме къща в крайните квартали. Не, в крайните квартали не е по-сигурно, там дори отглеждат дрога. Ако знаете каква прелест е тази къщичка. И е само на 20 минути път от центъра. 20 минути и всяка сутрин седиш за дръстване. Добре, вие какво мислите? Сега не говорим за мен, нито за това какво мисля аз. Да, какво мислите за крайните квартали тогава? Ами всъщност ги харесвам. Ето. Вие къде живеете? Извън града. Видя ли? Днес да попаднахте в задръстване? Да. Видя ли? Ами като попаднеш в задръстване, взимаш метрото и си в центъра. Ама аз не искам да взема метрото, искам да си взема колата. Тогава трябва да имаме 2 коли. Вие колко коли имате? Аз нямам този проблем, живея сам. Някакви проблеми с жените да имате? Стигаме, Мартина, това не е наша работа. Ние сега не обсъждаме моите проблеми, обсъждаме вашите. А имате ли проблеми с майка си? С Леле си случайно? С братовчетка си? Извинявайте, може ли да ви ползвам тоалетната? Да. Не се. Аз казах ли ви, че съм отгледал на папа си? Не. Тя ме отгледа. Научи ме да чета, да пиша, да смятам. И когато тръгнах на училище, вече си бях подготвен. Дори когато станах тинейджър, вече не живеехме заедно, но си останахме много близки. Разбирам. Аз много обичам. И сега, когато ходя на свиждане в старческия дом, ми става страшно мъчно. За нея, защото тя бавно гасне вече, не може да се обслужва сама. Говори някакви клюки за другите старци, чете ми менюто в техния бюфет на висок глас. Положението е страшно деликатно. Не, аз много обичам. Страшно обичам, но просто нещата, които ми говори, ме отекчават до смърт. Ама просто ме съсипват. Това можеш ли да ми го кажеш в очите, а не да чакаш да изляза. Мартин, разкажете ми за отношенията с баща ви. Какъв баща? Искате да кажете, че баща ви вечно отсъствал? Не бих казал. По-скоро бих казал, че беше постоянното присъствие в една кръчма. Тогава може да се предположи, че баща ви е алкохолик. Да се предположи. Не. Трябва да се твърди със сигурност. Интересно. А какви са отношенията ви с майка ви? Извинете, сигурно е нещо важно. Марти? Абе, от 7 години сме заедно. Ти не си ми казвал, че баща ти е алкохолик? Що не беше? Тогава що му кажа, че е бил алкохолик? За
30 лева на час, нали трябва да поработи, малко се поизпоти. Добре, извинете. Много искам да ви разкажа една история. Стига да е. Значи, бях малка и една неделя сме се събрали цялото семейство и след обяда идва десерта. Нали? И десерта беше гриз халва, няма да го забравя. И аз изчаках да стигнем до десерта, за да покажа на баща ми бележника ми, който беше пълен с шестици. И му казвам: татко, ето виж, нали, това са ми шестиците, тук по география, по геометрия. И... той нищо не отговори. Продължи да си яде гриз халвата. Пък аз толкова много исках да се гордее с мене. Ма той... Това винаги е било проблема, че той никога не ми е казвал, че ме обича. Аз толкова много исках да си говоря с него, пък... И от тогава не съм яла никога гриз халва. Добре, за днес приключихме. Добре. Значи ще се видим другата седмица, нали? Да. Момент само да погледна. Във вторник? Не, във вторник не мога. Нека да е петък. Петък, да. Идеално в петък. В 2? 9 часа? 9 часа, да.